Принцип 6. Спокойствие вместо борба за надмощие. Японските родители избягват битките. Вместо да настояват със сила, те водят с търпение. Ако детето не иска да си тръгне от площадката, знам, че ти е приятно. Още едно парзаляне и тогава тръгваме. Границата остава, но начинът е спокоен. Така детето се чувства чуто и съпротивата намалява. Емоционален контрол чрез спокойствие. Децата се учат да контролират емоциите си, като виждат спокойни възрастни. Когато детето избухне, родителят не избухва с него. Остава до него. Говори тихо. Изчаква. Тук съм. Нека дишаме заедно. Това регулира нервната система на детето и с времето то започва да се успокоява само. Защото тези методи не дават резултат за ден, но изграждат характер за цял живот. И за финал. Кажи ми в коментарите, кое от тези неща ти направи най-силно впечатление и кое вече прилагаш. Ако видеото ти е било полезно, харесай и се абонирай за каналът Спокойни родители, защото възпитанието не е крайна точка, а път, който вървим всеки ден.